Папагала. Страуса, Марши, Слончето, Георги Хипопотама, Ивона Папагала, Дари Жирафа, Яница Разказвача. Дано да ви интереси. Или много да ви интереси. Беседката от всички страни. Първо зоологическата литература забеляза тайна на обичайна детска жирафа. Вижте, извика разнува езика развълнувано той. Вижте, какъв висок Джими излиза от онази беседка. На пожар ми прилича. Какво да се развика днес Дълбушко? Продължавайте. Дори някъде да гори нещо, дали е далече от нас. Завъртя Данило главата по капитана. Аз пък никакъв пожар не виждам. Изкряка щрауса. Изкряка щрауса, че пътна пожарка си прилото. Не ви лъжат, че трябва да ви обявявате беседката, а гори. Отново нададе плаш жирафа. Пожар, изкъка Крещян. Жълто-червени. Стане го четеш. Изкрещя жълто-червеният папагал. Веднага ще отида до къщата на пазача. Ако пазача го няма, сам ще се обади по телефона. Ало, да дойде пожарната. Отивам, летя, ура, пожар. Изразителният вик на папагала срещна слънчето Рум, което сипиваше вода в басейна. Румпи върна глава, ринчи поглед напред, че забеляза буйния червеников пушек. Две дамата лежи живеещина от беседката излиза огън. Трябва да отида там и да направя нещо. Да даде точно водата да си огъня. И помисли слънчето. И щом помисли това, Румпи смукна още вода в басейна и решително се втурна към малката дървена постройка. Застана на няколко крачки от горящия покрив. Ама се горещина. Рече със слънчето и усети, че ветривия дим влиза в очите му. А по разпайлените му уши започнаха да кацат падащи искри, но не обърна кръв на пожара. Смело се надигна на пръсти, вирна по ботата към пламъците и много му страча към покрива дълга водна струя. Водата обля покрива и много от пламъците започнаха да изчезват, а тук там още подскачаха жълти езичета. Слънчето хупна обратно към басейна. Давай, Румпи, давай, ние сме с теб. Отвикна му окоръжително жирафа. Скоро ще дойде на помощ пожарната. Скоро ще дойде на помощ пожарната. На помощ пожарната. Извиках я по телефона. Ура! Изкрещя папагал. Слънцето напълна побота си с вода и пак се втурна към беседката.
Когато улицата се чу сирената на пожарната кола, огънят вече беше загасен. За първи път пожарникарите срещнаха толкова добър